Здравейте, приятели! Вие сте с поредния епизод на предаването на площада Стишо, а днес ще си говорим за Васил Левски, Навални, прокуратура и всички неща, които бяха в миналата седмица и разтърсиха обществено-политическия живот в България, а и в света. Но да се върнем на Апостола на свободата. Днес отбелязваме 151 години от обесването на Васил Левски и преминаването му в безсмъртието. Днес отбелязваме 151 години от началото на борбата за български идеал и чиста и свята република. Тъй като Левски, като наш национален герой, е флагмана на това българите да имаме държава, да сме свободни и на територията на тази държава всички да живеем свободно. Левски не е правил разлика между това българин ли си, турчин ли си или си някакъв друг човек, който живее на тази територия. Светлият идеал на Апостола е бил България да е свободна и хората на тази територия да живеят свободно. В предаването ще ми гостува Слави Велков, един човек, когато познавам от протести 2020 и с когото бяхме рамо до рамо, един човек, който е патриот и е създал сдружение, което иска да запази българската национална памет. Паметниците на територията на Република България, независимо от това какви са, от кой период и какво изразяват, тъй като те са част от нашата история. Както се казва, думата паметник произхожда от памет, т.е. нещо, което е построено, за да се отбележи някакво събитие, независимо дали е било добро, лошо или от един определен период. Тъй като в последно време доста хора, особено от управляващата класа, се опитват да заличат българската памет. Не напразно предаването започва от тук, където е паметника на незнайния войн. Тъй като и всички тези хора, които не знаем имената им, са дали живота си за това България да я има такава каквато е. Същото и положението с Апостола на свободата Васил Левски. Той дава себе си курбан, за да може революцията и идеята за национално освобождение да избухне в пълна степен в следващите няколко години и да се стигне до 3 март 1878 година и подписването на Сан-Стефанския мирен договор. Но започваме с темите от седмицата, а именно скандалите в прокуратурата, в прогнилата прокуратура, както и слугинажа на българската политическа класа. Толкова от мен за начало, а вие останете с канал 3 и продължението на предаването на площада Стишо, обещавам да бъде интересно. Здравейте! Безспорно едно от темите на седмицата продължава да бъде убийството на нотариуса и разкритията около тъй наречения клуб СС, както и забъркването на другия клан, другия клуб, клубът на 8-те джуджет. Вчера в скандално интервю по една от националните медии, Бойко Рашков загатна или директно обвини министърът на вътрешните работи Калин Стоянов в съпричастност и съучастие с тези два клуба. Тоест, когато той е бил служебен министър по време на първото служебно правителство на Радев през 2021 година и когато при него в министерския кабинет са дошли хора със сведения за това какво се случва и как всъщност действа и работи прокуратурата, или т.е. тъмната част от прокуратурата, информацията много бързо е стигала и до Пепи Еврото и до въпросният Божанов по прякор нотариус. Бойко Рашков загатна, че не само Калин Стоянов като шеф на ГДБОП тогава, а и други хора от екипа в Министерство на вътрешните работи, може би са снасяли, така да се каже, информация на тези среди. Това е скандално. Замислих се и установих, че по това време един от хората, който беше и част от екипа на Калин Стоянов, е именно Стоян Темелакиев, който по това време беше пък главен секретар в кабинета на Рашков, т.е. в Министерство на вътрешните работи, и беше единственият човек оттам, който пък стана замминистър на вътрешните работи по времето на Калин Стоянов. Така че как, защо и откъде е теко информацията, е редно да установят компетентните органи, доколкото са компетентни, доколкото не са оплетени в тази мрежа и не прикрият следите на всички участници
в този прогнил кръг или в тези прогнили кръгове и в тази, как да кажа, вече мафиотска прокуратура, както става ясно. От друга страна, самата комисия за разследване на този случай временна в парламента, според мен и според много от наблюдателите, анализаторите, няма да осветли абсолютно нищо, даже напротив, повече би попречила на самата работа на оперативните работници, тъй като знаете, че една такава комисия в парламента няма абсолютно никакви правомощия нито да разследва, нито да установява каквото и да било. Просто това е поредната пиар акция, с която пък в момента партньорите ГЕРБ и ДПС правят услуга на ПП и ДБ, за да си изчеткат имиджа относно корупцията, нечистите сделки и схемите, в които пък те участват. Което според мен пък също няма да се случи. И Христо Иванов този път, поредния пиар ход, който е измислил, няма да го огрее и няма да получи желаното възмездие или неговото си къпане, след като той изкъпа Борисов и Пеевски. Но по-интересно е друго. Това, за което вчера натърти Бойко Рашков. А именно, че освен прокуратурата и освен двата кръга от прокурори, които са се срещали, двата клана, които се сбиха в момента, едва ли не, в цялата схема е замесено и МВР, което ще рече, че на практика това, което твърдим от доста време насам, мафията си има държава и тя е овладяла точно тези структури, които трябва да са правораздавателни, а именно МВР и съдебната система. От друга страна става ясно, че и доста от съдиите са замесени във всички тези кръгове и в цялата тази корупционна, бих казал, и мафиотска схема, която започва бавно и полека да излиза пред обществото след убийството на Божанов. По-интересната част е, че бъдещият водач на листата на ППДБ за евроизборите, Никола Минчев и бивш председател на парламента, само да подчертая, излезе веднага и каза, че той е виждал списъка с политиците и вътре, т.е. списъка от въпросния клуб СС, и вътре няма политически лица или няма записани имена на политици. Което на практика на мен ми стана много странно още тогава и веднага си зададох въпроса. Кого точно прикрива въпросния Минчев? 100%, 1000% политици замесени в тази схема има. Тъй като всички знаем, че главният прокурор си избира по политически причини. Няма как да няма хора от политически кръг, който да не са посещавали 8-те джуджети клуб СС и да не са били в час с това какво, как и защо се обсъжда там, кой се поръчва, кой не се поръчва и така нататък. Да не забравяме, че бившия заместник главен прокурор и сега изпълняващ временно длъжността главен прокурор Борислав Сарафов, както застъпи на тази длъжност, т.е. си взе функциите на Гешев, много бързо приключи делата на Борисов за кюлчета, шкафчета и вили в Барселона. От друга страна, как да кажа, се виждат и най-странни зависимости в самия политически свят. Когато Гешев тръгна да си отвари устата, беше атакуван почти от всички партии, организирано, от една друга институция, където той се надяваше да получи някаква подкрепа, за да направи определени разкрития, се скриха и замълчаха. И в крайна сметка, към момента, той отиде леко в сянка. Вярно, покрай случая с нотариуса и покрай всичките неща, които последваха от него, неговото име отново изплува като участник и в СС, и в 8-те джуджета, като човек, който е ходил и е лобирал тук и там. Изплуваха имена на съдийки, които пък съответно са съпрузи на адвокати и прокурори, и се вижда от цялата работа, че цялото това общество от съдии и прокурори някак си е обвързано и чисто интимно. Кой на кого е съпруг, кой на кого е любовница и всичко се върти в един омагьосан кръг. Както и по-рано много пъти съм казвал, много е странно това, че в България се говори непрекъснато за независима съдебна система, а всъщност дори и съдиите членуват в Съюз на съдиите, което по същество издава зависимости. Тоест, всеки един си има някакъв клуб,
и кръг и се отчита на някого или някой му поставя задачки, за да могат да се изпълняват удобни поръчки, някои хора да се оневиняват, други да бъдат ударени с прокурорската и съдийската бухалка. Но в крайна сметка това не беше тайна за обществото, просто в момента започват да се разкриват детайли. Интересно друго, което Бойко Рашков във въпросното интервю, което засегнах, каза, е, че самата временна комисия, която, пак казвам, няма да свърши никаква работа, освен чисто пиарски да изтупа имиджа на ППДБ, е на принципа на мнозинството. Тоест, ГЕРБ, ДПС, ПП и ДБ ще се саморазследват. Всъщност всички, които са замесени в този порочен кръг, съдебна система, прокурори и МВР, ще се опитат да се самопроследят и да се самохванат. Няма как някой, който е заплел един случай, да го разплете, защото самият той се намира на дъното на възела. И излезнат ли тези реални разкрития, факти и имена, най-вероятно обществото ще се взриви. Аз даже се чудя как и в момента не е взривено, при положение, че вече е ясно, че имаме човек, който имал две егерента, човек, който е дерибействал, лобиствал и не знам още какво, докато прокуратурата, МВР и съдиите едва ли не са спали. Интересно ми е също Калин Стоянов как ще отговори на всички тези въпросчета, които зададе снощи Бойко Рашков. Като шеф на ГДБОП, не е ли знаел на кой съпругата е разследващ полицай? Не е ли знаел кой на кого е любовник, любовници и така нататък? Как така при негови присъствия на определени срещи с определени хора, когато са се давали данни за престъпления, информацията е стигала до въпросните контрагенти, Пепи Еврото и въпросният нотариус? На тези въпроси Калин Стоянов дължи отговор. А и друго, както твърдях и както и Кирил Петков потвърди след като Найо му каза, ясно е, че Калин е назначение на ГЕРБ и ДПС. Това, което много хора казваха, че не е вярно, в крайна сметка се оказва точно такова. И в крайна сметка виждате и сами, че реформи по никакъв начин в тези служби не се случват. Случва се само през конституционни промени да се създава една още по-частна прокуратура, която ще изпълнява още по-политически поръчки и ще прави все по-големи и по-големи бухалки. От друга страна, всички, които в момента правят конституция, са с ясното съзнание, че не направят ли частна прокуратура в конституционните промени, в следващия момент ще бъдат подведени под отговорност. Тъй като крайна сметка, след разплитането на всички тези случаи, ще излезнат много интересни зависимости на политици, прокурори, политически партии, групировки и така нататък. Друго, което е също интересно от интервюто, което вчера даде Бойко Рашков, е прави ли той някакъв завой, толкова силно ли обиден за това, че не е включен във въпросната комисия, или в крайна сметка започва поредното разместване на пластовете в политическата върхушка на България. Всички много добре знаем, че наближат ли евроизбори или въобще каквито и да е избори, тогава започват да се казват част от някакви истини, които обществото чака от години и заради които всички бяхме излезли да протестираме през 2020 година. В крайна сметка, от хората, които тогава бяхме на площада и които искахме нещо да се промени, почти никой не е в парламента, за да контролира тези, които в момента ограбват бъдещето на страната и си правят частна конституция, частна прокуратура, а очакваме съвсем скоро, като започнат да правят и промени в законите за службите, да си направят и частно МВР, частен ГДБОП и частен ДАНС. Това всъщност представлява българската политическа класа и българския парламент, доколкото може да се нарече клас. В крайна сметка всички виждаме, че това е една шайка от престъпници, които са осъдени или за крупни измами, или са крали от държавата и от народа, кой колкото може, докато е бил на някаква управленска позиция. То не са сертификати без за рекордно време, докато Асен Василев е бил икономически министър и ги е дал на Кирил Петков. То не са хонорари на любовници, които са назначени в банката за развитие. То не е чудо. Със смъртта на нотариуса
И с това показно убийство вече се открехна съвсем мъничко от завеската на тоталното задкулисие и дълбоката държава, която определяла съдбините на българите през всичките тези години и е работила като своего рода коза ностра, но вътре в самата държава. Всички помним, в смисъл по-възрастните от нас, сериала «Октопод» и как вътре в него се разказваше, че мафията, прокуратурата и съда бяха объркани, оплетени като черва с коза ностра. Всъщност в момента ние виждаме как част от българската мафия, реалната българска мафия, е действала, как тя се е пропила дълбоко в самата държава, в прокуратурата и въобще във всички органи, които по принцип трябва да са правораздавателни и да защитават законността и държавността в България. С това, което се случи с нотариуса, с разкритията покрай цялото това убийство, става ясно за пореден път, че държава, държавност, органи и институции в тази държава няма. Стигнали сме до латиноамериканския модел, в който народонаселението е бедно, политическата класа и мафията са едно и също и в крайна сметка нещата отиват към това кой как сам може да оцелее на територията, която е част от някакъв Европейски съюз. Другата интересна тема от седмицата е смъртта на Навални и въпросните напъни на либералната част от политическия живот да изразят някаква подкрепа и съпричастност към смъртта на един човек, осъден за присвояването на 500 000 долара и излежаващ присъдата си в руски затвор. Да не забравяме също, че има дълбоки съмнения за това, че Навални е бил агент на ЦРУ. Няма как в държава като Русия, когато има съмнения, а може би и доказателства за такова нещо, да те оставят свободно на улицата, за да пропагандираш и да споделяш чужди идеи, да вкарваш чужда пропаганда и да защитаваш чужди интереси на територията на една от двете най-големи и силни страни в света. Няма какво да го крием. Света е поляризиран, Русия от едната страна, щатите са от друга, Китай от трета, всичко останало е пълнеж. В ситуацията обаче странно е как хора, които до вчера бяха социалисти, коленичиха, за да изкажат някаква съпричастност към човек, който, пак казвам, е по смисъла на закона престъпник, тъй като е украл реално 500 000 долара, а също така е и чужд агент. Същите тези хора вече два дни, откакто са честванията по случай 151 годишната смъртта на апостола на свободата Васил Левски, не са пуснали една снимчица и не са коленичили пред нито един паметник от многобройните такива на апостола в цялата страна. Лицемерното им поведение стига до там, че същите тези хора примерно не пророниха нито една сълза за Асанж и за други подобни хора, които бяха дисиденти само че от другата страна. Смешно е, а също така и, как да кажа, доста натегаческо, тъй като на голяма част от обществото им стана ясно, че тези хора са професионални оплаквачи на всякакви американски теми, които се спровеждат в Република България. На фона на всичко това, премиерът Денков, който не знам защо всички го наричат академик, казал пред руска медия, че не е важно, че икономиката на България страда, а е важно санкциите да ударят Русия. Странно изказване на един човек, който претендира, че е образован и претендира, че е академик, при положение, че на всички е ясно, а и всички макро- и микроикономически показатели показват, че от въпросните санкции и България, и Европа страдат много повече от Русия. Всичко това е, как да кажа, още по-смешно и идиотско след изказването на един от командирите на Азов при изтеглянето на военни части на украинската армия от Авдеевка, който казва, че в тази война на изтощението Украина няма как да победи, тъй като Русия не е използвала целия си ресурс, защото се готви за война с НАТО и иска да запази своите оръжия, т.е. своите силни стратегически оръжия,
на разположение и до момента воюва само с това, с което може, а дори и по този начин притиска украинците до крайна степен. Също така въпросният командир на елитната част Азов казва, че украинците страдат от недостиг на боеприпаси, което ясно показва, че войната е загубена дори и за самите тях. Тоест, те знаят, че няма как да победят в нея и вече дори елитните им части и елитните командири започват да говорят за грешките на Зеленски, ръководството, сменения Залужни и настоящия назначен от Зеленски, приближен до него Сирски, който изтеглил войските от Авдеевка. Но в крайна сметка той нямаше и какво друго да направи, тъй като градът подлежеше на една окупация, на едно обкръжение от страна на руските войници, така че по-добре да бягат и да са живи, отколкото мъртви в ковчег. До тук с тази тема исках да отбележа поради проста причина, че на мен ми стана страшно обидно, че всичките тези моралисти, хора с ценности, хора с претенции, не отрониха нито една сълза за Апостола. Не коленичиха пред нито един от многобройните паметници, не отдадоха почет на човека, който всъщност създаде идеята за български идеал, за чистата и свята република, за това как на територията на тази страна ще има свобода. Даже напротив, същите тези хора работят, за да сме в колкото се може по-тежки зависимости от едно посолство и от един съюз, който в крайна сметка се оказва пагубен за нашата страна. Позорно е, че същите тези хора получават 5-цифрени суми като заплати, а в същото време по националните медии вървят шоу-програми, които играят в полза на благотворителност или по-точно за това да се осигури топъл обяд за български деца, които са изоставени или са в нужда. Това е позорно и всичките тези хора, които бяха клекнали там, да не се спирам на всеки един по един, всеки от тях, кой лобист, кой не си плаща тока, кой сменил три партии и го играе моралист, кой послушен човек на Борисов, кой спрял инвестиции като министър и беше оставил държавата почти година без една стотинка чуждестранна инвестиция, нямат право да са морални стожери на тази държава. Още повече чакам да видя и днес, до края на деня, дали ще се появят някъде, просто за да сложат едно цветенце на паметника на Апостола на свободата. Толкова от мен в рубриката Теми от седмицата, а в следващата част очаквайте едно интересно интервю с Слави Велков, един граждански активист, човек с когото сме стояли рамо до рамо на протестите, един човек, който е патриот и се опитва по някакъв начин да съхрани българската национална памет. До след малко! Здравейте! Вие сте с втората част от предаването на площада Стишо и както ви обещах, ще ви срещна с Слави Велков, един човек, който е активен, гражданин с патриотична позиция и който е подел една инициатива за запазване на националното богатство и националната памет, националната история, тъй като от много време насам хора от сглобката и не само се опитват да променят историята ни и да заличат части от националната памет. Така че преминаваме към интервюто. Слави, здравей, познаваме се отдавна. Да, били сме заедно и по площадите. Да, разкажи първо на протестите, на площадите, познаваме се от доста време. Ние, защото се виждаме тук, защото днеска е 150 години от обесеното на Апостола на свободата Васил Левски и затова решихме да се срещаме тук на това място. Ние създадахме едно сдружение Пазители на памета. Защо го създадахме? Понеже много паметници в България се рушат. Те не се пазват. Няма значение дали паметника е руски, дали е турски, дали е еврейски, дали е американски. Това е нашата история. Историята е важна. Тази история ние трябва да я пазим. Тук малко е шумно, съжалявам, че така стана. Но той шума го изолира, да. Малко микрофона. Мисълта ми е следната. Ти беше от хората, които бяха активни за защита на паметника на Съветската армия. Да. По спомен ходи и в Пловдив, когато беше организиран и протеста за Льошт. Смятам, че тук наистина е едно място и днес е един ден, в който всички трябва да, както се казва, да сведем глава, то даже ние
като теб хората, аз и ти, както се чувстваме свободни, ние трябва да сме с гордо вдигнати главите, като ние изпълняваме заветите на апостола. Кажи ти, твоята гледна точка каква е? Защо се стига до там да има такова разделение в обществото и да не се уважава нашата история, нашите герои, нашите паметници? Сега, аз мога да ви кажа една история, която аз разговарях с на Общинския съвет от град Пловдив, председател, който беше от Да България, там водещ на тегната група, и го пита: момче, защо искаш да бутнеш Альошата? Той каза: ми аз съм чул много лоши неща за руснаците. Аз викам: какво си чул? Ами тук много лошо са направили. И аз почнах да му обяснявам за историята, той не знаеше нищо. Еми с такива хора в момента се сблъскваме с тези проблеми. Тук паметника на Васил Левски, ако не знаете, той не е завършен. Значи, тези пари, които се дадаха за бутон на паметника на Съветската армия, което е голям грях според мен, можеха да се дадат някакви пари за завършване на паметника на Васил Левски. Значи, тези паметници са направени от нашите бащи, са събирали се пари, това нещо според мен не трябва да се бута, не трябва да се руши. Да, бях на паметника на Съветската армия, бях и на паметника на Альошата в негова защита и ще продължаваме да се борим и да защитаваме всякакви паметници на нашата земя. Независимо на кой. В този ден, в който всички българи се прекланяме пред паметта и делото на апостола, на човека, който в крайна сметка зададе, параметрите на българския национален идеал, в смисъл чисти свята република, в момента ние имаме ли го този идеал, докосваме ли се до него? Хората, които управляват държавата, изпълняват ли неговите завети и неговите послания, които той оставил за бъдните поколения, как и по какъв начин трябва да се развива България и как и по какъв начин трябва да се воюва и да се отстоява свободата? Значи, моето мнение, го казвам естествено, каквото е оставил като завет апостола ни, България изобщо нищо не го изпълняваме. Много сме далече от изпълнението. Това неговите мечти и неговите идеали, реално в момента България какво е? Една разделена държава, има някакви интереси и чужди, и наши, и финансови, и всичко е само някаква борба за власт. Абсолютно не се мисли за хората, не се мисли за народа, и този народ е крайно време да се обедини. Когато народът се обедини покри една идея, в името на наша държава, в името на нашия народ, на нашето бъдеще, на нашите деца, тогава ще имаме успех. И тогава ще бъдем силна държава, с силни народ и силно управление. Надявам се това нещо да го чуват някои лидери на някои партии, които изобщо не слушат, че е крайно време да наведат глава и да направим едно обединение в името на България, а не в името на някакъв чужд или финансов интерес. Това е така, подкрепям те абсолютно, но виждаш и от изявите тук покрай смъртта на Навални, каква гавра се случи с паметта на апостола. Една част от българските политици едва ли не сравниха един човек, който излежава присъда за присвоени 500 000 долара, го сравниха с апостола на свободата. 3 дни никой от тях, защото знаеш, че има спор за датата, дали е вчера, дали е днес. 2 дни никой от тях не е качил една снимка, поне на Васил Левски, по някакъв начин да почете делото му и че благодарение на това, че той е свършил и е дал себе си едва ли не курбан и отишъл в безсмъртието, за да има тази България, не са отдали секунда почет на този човек. Жалко за тези хора. Просто ми е жал за техното мислене, като те не гледат народа и България, а гледат чужите интереси и Навални. Какво ни интересува нас, българите, какво става с Навални? Ние няма да живеем в Русия, Русия е на руснаците, България е на българите. Пак казвам, крайно време да гледаме за наши държави, за нашия народ и стига сме гледали чужите интереси и техните там, те какво си правят, техните интереси си техни, но не трябва да ги насмесваме ние там в техните държави. Това си е техен проблем. Са Навални е осъден от руснаците, що е осъден, там снима съд. Аз не мога да коментирам и да се бъркам в интересите на чужди държави и да взимам такива отношения. Трябва да мисля само за България. Интересно е, за какво те питах, понеже бяхме рамо до рамо на протестите, тогава и нас ни малтретираха и българи бяха затваряни от режима на Борисов, както ние го наричаме, но тогава никой от тъй наречения западен свят или дори от Русия не дойде или т.е. не даваше жалейки и не плачеше за нас и за хората като нас, които ежедневно
стояхме на площада, искахме и ние да защитим тогава ценности, демокрация и това България да е правова държава. Всъщност виждаш и какво докараха същите тези хора и в момента. То си стана абсолютно същото нещо. Това беше ние протести, протести, 200 дни на протести, накрая, какво се каза, същата история. Абсолютно никаква промяна, даже това не е по-лошо, защото дойдоха много хора, които са некомпетентни, не могат да управляват, нямат опит с хората, не знаят как да коментират някои проблеми, как да ги решат, и оттам идва всичките неща. Даже жълте павета, в момента, където ги ремонтираха вече запади, днеска пак минах по тях, и те вече пак са за ремонт. Значи ни павета не можем да направим жълти, да ги оправим, които са в нашата културна ценност на София, на града. Все пак, какво да ви кажа, камо ли как ще оправим другите неща? Еми те много неща са разрушени, унищожени, много неща има да оправяме, много неща трябва да се променят. Това нещо едва ли ще стане в нашия живот. Това може би трябва над 30 години, за да стане нещо хубаво за бъдещето на държавата и може би нашите внуци, предполагам, че ще успеят да направят нещо, защото нашия живот лека по лека се заминава. Ние се бориме с тебе, говориме на хората, говориме, никой не ни чува, неква апатия, неква летаргия. Никой не се интересува утре какво ще стане, освен да има някой лев да си плати хляба. Ама хляба ще платиш утре, ама какво ще стане в други ден? Е, са и мобилните оператори, както знаете, увеличиха цените и там ние заведахме едно дело срещу тях и там сега ще видим какво решение ще вземе съда, но и каквото и да вземе, народа спи. Що спиме, не знам, не мога да разбера. По този повод искам да те питам как ще коментираш изявлението на премиера, тъй наречения академик Денков, пред една от руските медии, че въпреки, че санкциите, които са срещу Русия, осъкътяват българската икономика, т.е. те са вредни за българската икономика, ние трябва да ги прилагаме, за да може да навредим по някакъв начин на Русия. Т.е. ние, премиера е влезал в, как да кажа, с това изказване в шопската поговорка, си запала къщата, за да изгори на Вуте плевнята, понеже аз и ти сме софиянци, тук шопи сме, нали, да влезем и в този шопски хумор. Аз така ми звучи на мене това изказване на Денков пред въпросата медия. Еми, според мен е пак защитава чуш интерес, не защитава наш интерес. Не само на софиянци, но на българския народ. Защото просто аз това мисля, не мога да го разбера какво е. Ти вместо да си гледаш държавата и наш народ, ти гледаш някакви чужди интереси, се кланяш на чужди посолства и богове, така да кажа, защото за някои хора, чуждите хора извън България са богове и са по-велики, по-голями, а не гледаме тук какво става. И затова сме днес тук на този светъл ден. До некои не чуе, нас знамата, както си говориме, да, съвсем нормално и приятелски, просто да не чуят хората, да помислят първо за децата и за евентуално за техните внуци, защото в момента положението и на Денков, и Габриел Даши да дойде, то няма да се подобри, ще стане по-лошо. Даже в момента икономиката на България се забавя, всичко се забави, има криза, господа и другари, даже да кажа, да, то никой не казва, всеки си мълчи, се крие, но положението в България става по-зле, ще става по-зле. Чуйте ми какво ви казвам, ако искате слушате, ако искате не, но нещата не върват на добре. Крайно време подкрепим. И никакво евро няма да влеземе. Даже никой не иска за еврото, а камо ли да влезем точно там. Това ще... Ние не отговаряме на никакви изисквания. Точно това ще я да те питам, защото тук излезе отново една стъкмистика, в която едва ли не отново хора, които са от сглобката, се похвалиха с това, че инфлацията стигнала 3% и вече имало реален шанс, нали, да се влезне във въпросната еврозона, но както каза и ти, мобилните оператори са на друго мнение. Едните увеличиха с 4,5, казаха, че е такава инфлацията, а другите 9,5. 4,5 на Viva.com, 9,5 на Yetel, доколкото така, ако не се лъжи, 6% мисля, че беше на А1. Едно, значи да. Според трите мобилни оператори имаме различна инфлация, нали, от това, което разбрахме от SMS-те, който както е получил. Вие ти като член на Изправи се, каза, че сте завели дело, да, вкарали сте го в съда. Вкарахме документите в 11 часа и 15 минути в съдебната палата. Сега чакаме съда вече да реши какво ще направи по-натам. Ние сме до тук. Добре, обаче все пак да те питам, ако всъщност съда вземе под внимание това, което си изпратили мобилните оператори до гражданите, нали, различна инфлация 4,5, 9,5 и 6%, тогава интересно е от правителството
Или тези, които правят тази статистика с тези 3%, кой ще е прав? Нали, съда ли, мобилните оператори или правителството? Защото става един разнобой и ние като граждани вече не знаем инфлацията каква е. Сега аз ще ви кажа каквото мисля аз, каквото виждам между хората, които разговарям с тях. Значи мобилните оператори не са прави, защото са лични проценти. Държавата и тя не е права, а реалността ще покажа самите граждани, което намалява потреблението на една държава. Их, не мога да викам толкова много. Не, ние се чуваме добре, той микрофона, да, микрофона изолира шума, но това е хубаво, понеже да чуят и хората патриотични песни. И искам да ви кажа, че реалността според мен е съвсем друга. Тя инфлацията се забавя в момента. Значи в Европа, в някои държави, като в Германия, да кажем, значи винаги говорим за Германия, там инфлацията е намаляла и цените падат. Но в България цените на хранителните продукти не падат. И даже се увеличават. А защо е това, не мога да кажа. Значи чухте, освен Слави, чухте и патриотична песен, която рядко се случва въобще в нашия ефир. Ние наистина искаме нещата да са натурални, както и Слави каза, говорим си съвсем приятелски. Знаете, че откакто е започнало предаването на площада с Тишо, нещата са в доста свободен формат, такъв какъвто според мен отговаря на това, което търсят хората, и да чуят едно различно мнение и едно мнение на хора, които в крайна сметка живеем, работим, трудим се, даваме дан за тази държава и съответно искаме тя да се запази, да се запази националната ни памет. Наистина по-подходящ ден от днешния няма, за да говорим за всичките тези теми, но в момента ще смениме рязко разговора, да отиде към това какви са инициативите, които ще предприемеш ти и съответно сдружението за запазване на национални паметници, история, читалища, ако щеш. Значи, нека първо да стане официално, защото в момента все пак сме само го учредили, 9 члена сме го учредили официално, трябва да минат документите да оправим, съда да го одобри това сдружение и след това, ако всичко е наред, ще открием една банкова сметка и пак казвам, няма значение какви са паметниците, няма значение от кой са построени, няма значение от каква история, дали хубава, лоша, съветска, комунистическа, царска история, без значение. Днешна даже история, ако щете, има много паметници, които така са занамарени, изоставени, никой не ги поддържа, да не говориме, че колко паметници се чупиха с чук, примерно на граф Игнатия във Варна го чупиха и такива вандалщини ги има нон-стоп. При нас, какви са тези хора, каква е това мислене, също не го разбирам. Ние всичките тези паметници, ако успеем да съберем средства, ще успеем и наши възможности, ще ги поддържаме, да ги запазиме, защото това е историята на България, това е нашето минало. Ние трябва да запазим историята, която да е хубава, лоша, на кой му харесва, кой не му харесва, това е нашата история. Това е нашата памет. А паметта трябва да се пази за бъдните поколения, за наши деца, за нашите внуци, за техните внуци и деца. Паметта никога не трябва да се забравя. Историята е една. Тя не може да се промене. А сега, понеже с Слави бяхме говорили предварително въобще за всичките тези неща, ще ви отведем на едно място в София, което също е знаково и което много софиянци, а и не само софиянци, въобще българи, които посещават София, не знаят къде се намира. Макар че той е по същия начин, както паметника, който в момента е на фона зад нас, той е също светиня. До след малко, прекъсваме за секунда и ще се видим отново. Здравейте! Както ви обещах, дойдохме на едно място. Виждате зад мен. Това е морената на Иван Вазов, неговия гроб. Доста малко софиянци знаят, че той е тук. И когато съм се заговарял с много хора, те се чудели винаги къде, как и защо. Дойдохме тук първо, защото Иван Вазов е последният обществен авторитет, който имала България и под чието балкони при една от националните катастрофи софиянци отиват да потърсят съвет как да върви държавата от тук, т.е. оттам насетне. Защото това се е случило в историята. Затова дойдохме тук, за да можем да го покажем и него на доста от хората, които ще ни гледат. Слави ще ни разкаже повече за това място и как и защо този камък е тук. Тоест, това е морено от Витоша, само да кажа. Слави, ти си като софиянец и човек, който се интересува от историята от София. Еми, сега аз
мога да ви кажа накратко, значи Иван Возов по принцип много обича тук да се разхожда в този парк. Тук имал на времето някаква стара пейка от царско време. Тук е седял и си писал там нещо, книги, романи, стихове. И тук си така си прекал част от времето и е закачал по това време младите моми, които не са били женени. Тук така да си изразя, това е била цялата история. Също много обичал и да ходи по планината Витоша и се разхожда. И тук този камък е седял тук на него. И след това са му го поставили тук на същото место. В името на това, че той много обичал Витоша и че много тук е седял на това место, като негов спомен, като негова слабост. И по общи линии е това, което мога да кажа за него. Да не забравяме, че той е създал един велик роман от Игото, който никога не трябва да се забравя и на този ден, защото и Васил Левски е в романа, описан там. И друго какво да ви кажа. Още повече, виж колко е интересно. Паметника на Васил Левски е точно срещу нас. Паметника на патриарха на българската литература. Тоест, както се казва, двамата се гледат. Да. Образно казано. Да. За това дойдохме и тук. Първо, защото това е още едно свято място за всички българи, бих казал, не само за софианци. Тъй като и тук това е част от националната памет. Знаете, малко зад нас е паметника на незнайния войн, катедралния храм Александър Невски от сам, църквата Света София и тя, т.е. паметника на Самуил малко по-надолу. Т.е. тук се намираме в, как да кажа, в сърцето на София. На Стара София. На Стара София и голяма част наистина от българската памет е съсредоточена в тези 100 метра диаметър, така да го кажа. Да, тук забравих да кажа, че тук се събирали по това време писателите, авторите и хората на интелигенцията по времето на Иван Вазов. И тук си обменяли опит, мисли, идеи и си разговаряли точно тук около това място. Сега точно какво са говорили, надявам се, само хубави неща за нашия народ. Не като нещо време. Едни други да се плюваме, да се обиждаме и вместо да се обединяваме, да се разделяваме в името на чужди интереси. Всъщност ти тук провокираш един въпрос отново в мен. Всички тези, които в момента управляват, визирам управляващата сглобка, виждаш наистина как с действията си непрекъснато се опитват да разединяват обществото. Да заклеймяват в момента, даже искат да прокарат и един закон за цензурата, т.е. да се цензурира свободата на словото, който е облечен под опаковката закон за борба с фалшивите новини. То в момента е така законен, както ви знаем, новините са си фалшиви лекочко по цензура и по BTV, и по Нова телевизия, и по Канал 1. Много неща не се дават както са в реално време и реалната действителност. По принцип, що го правят така? Не знам, не мога ти кажа. В крайна сметка казват, че искат всички гледни точки. Искат, всъщност не ги дават. Показват, да. Което е да. И в следващия момент... Не сме гледали каква е гледната точка на Русия за войната. Не, ние гледаме само от страната на Украина. Нямаме представа. Всъщност да ти кажа честно... Даже нямаме представи какво става точно и в Тексас. Там. Уж за оградата, уж за там, дали това е причината. Да, замълчаха много сериозно. Много неща се крият и в Европа. Като имаше недоволство в Франция, в Германия, в Белгия. И там нещата малко се покриват, дават някои поновините, нещо, не знам. Но когато стане нашия народ, цели български се обедини, тогава ще паднат всичките тези, които в момента никой не ги ще, а те все пак ни управляват. Да, и то като добавим хора, които се опитват да вкарат морал, а всъщност в един позорен запис те сами си признават, че са дошли на власт с ала-бала. Как тези хора могат да са въобще морални стожери да определят кое е свобода на словото, кое е ценност и кое не е? Според мен тук имаме оксиморон. И тук уж говорим за демокрация, а каква демокрация? Да. Значи демокрацията, човек има право да си изразява всекво собствено мнение и свобода на словото. А свободата на словото то е част от човека, неговото право да може да съществува и да изразява неговото си собствено мнение. Не всички сме прави, не всички мислим едно и също,
но винаги имаме общи идеи и общи ценности. На нашето мислене, както ни е ценен Иван Вазов, така ни е ценен и Васил Левски, така е ценен и Иван и Христо Ботев, така са ценни много други наши царе в нашето минало и наши, да кажа, хайдути, полководци, войводи, капитани, генерали също, много хора, които си дали живота в името на България, на българския народ, да може да сме ние това, което сме в днешно време. И ето, понеже дойдохме на паметника на Иван Вазов, колко интересно, както се казва, когато всичко е без сценарий, в момента група ученици поднасят цветя, може да видите, което е похвално. В крайна сметка всичките тези деца ще разберат кой е Иван Вазов, къде почива той и ще могат във всеки момент, когато искат, да дойдат и да отдадат почет на патриарха на българската литература. Наистина много се радвам, че така се случи, защото това е една много красива сцена, много рядко се вижда в днешната младеж заинтересованост за това каква е била историята. И в многобройни клипчета и ние виждаме, когато бъдат запитани за най-различни неща и най-различни периоди от нашата история, наши национални герои и наши национални гордости, какъвто Иван Вазов, как те не знаят кога е роден, кога е починал, кога е живял, какво е творил, какво е било неговото дело, дали революционно, дали културно. Нали, във всички аспекти те започват да се затрудняват и да говорят глупости, което е жалко. Да, аз ще кажа, между другото, много малко хора знаят, че Иван Вазов е живял известно време и в град Берковица. И там също има къща, музей, град Берковица и паметна плоча за Иван Вазов и също част от историята и неговия живот е в град Берковица. Който не знае, може да го посети този град в Северна България. И нещо последно ще питам извън темата за нашите герои, понеже държавата е разтърсена от скандала, който тече с разследванията в прокуратурата след убийството на Божанов, известен повече като нотариуса. Твоето мнение по този въпрос какво е и всички тези разкрития, които излизат за толкова прогнила прокуратура, съдебна система, зависимости. В крайна сметка се оказва, дори с нощи не знам дали си гледал интервюто на Бойко Рашков по една от националните медии. Не може да гледам, защото бях на друго место, няма тази възможност. Тогава не те блъскам в тази тема, но твоето мнение при положение, че излизат зависимости дори в момента от това, което Рашков каза, ето аз ще ти го препредам, едва ли не през настоящия министър на вътрешните работи изтичала информация към двата кръга СС и 8-те джуджет. В момента този човек е министър на вътрешните работи. Не се очудвам. Щом има снимка на нашия Сарафов прокурор заедно с него и всичко показва тази снимка. С Пепи Еврото. Какво да коментирам? То просто много неща ние не ги знаем и те ще станат зад кулиси и няма да разбереме каква е истината и всичко ще потъне в някакъв мрак. И според мен всичко ще отмине за мене и така ще няма да разбереме. В първата част от предаването изкоментирах, че сме стигнали до един латиноамерикански модел или до един филм, който аз и ти като по-млади сме гледали по българската национална телевизия тогава, Октопод, където съди, прокурори и мафия бяха на практика едно. В крайна сметка в момента гледаме тук същия сериал, само че той е, както сега в момента модерно казват, реалити. Нали, виждаме го, не, сериите са истински, не са по сценарий, нали, както във филма. Ими, във филма са сценарии, тук са истински, обаче ние знаем само една малка част. Това казах и аз в началото. Ние не знаем каква е истината. Той истината е силно много по-дълбока и много по-хора са, други са замесени, са обвързани. Ама как да и коментирам, като нямам такава информация? Според тебе, още един въпрос ти задам пак по тази тема. Временната комисия в парламента, която още разследва, макар че тя няма такива правомощия, просто според мен е пореден пиар за лъскане на имиджа на част от сглобката, но дали ще излезнат имена на политици, които са замесени? Не вярвам. Абсолютно не вярвам. Ако искат някой да очерна такъв, който не им трябва в момента, може нещо така да фърлят към него нещо, ама иначе точно героите, където са в политиката, едва ли някой ще направи нещо. Нищо няма да стане. Толкова от нас, чухте едно мнение на един човек, който е граждански, политически активен и участва активно в граждански и политически живот на България поне от 2020 година, откакто аз го познавам.
човек, който се раздава и човек, който наистина милее за България. Чухте наистина една друга гледна точка и неща, които в друго предаване и по друга телевизия няма да чуете. Толкова от мен. Останете с канал 3, а с вас ще се видим следващия понеделник в поредния епизод от предаването на площада с Тишо. Обещавам отново да има интересен събеседник, който няма да видите по другите телевизии и който отново ще разкаже доста интересни неща за живота в България, чужбина или каквито са темите, които ще ни поднесе започващата от днес седмица. И не забравяйте, до вечера вземете децата си и елате на паметника на Васил Левски, за да отдадете почет и да отбележите 151 години от безсмъртието на апостола на свободата Васил Левски. Хубава вечер от мен, бъдете здрави и до понеделник!